не само от нас, а и от легендата в световния футбол Христо Стоичков, който уважи откриването и на който лично обещахме, че на 1 септември тази площадка ще бъде открита. Радвам се, че успяхме да задържим обещанието си, независимо от трудностите, които имахме при реализацията на този проект. Искам да ви пожелая на всички деца на тази площадка да израсне следващото поколение на националния баскетболен отбор на Република Молдова, който да се състои основно от българи. Искам да благодаря действително на госпожа Мая Добрева, като посланник, благодарение на който последните 2 години ние успяхме съвместно да реализираме много проекти в сферата на спортната инфраструктура. Многофункционалната спортната площадка е избитната мечта за нашето учебно заведение. Това е инвестиция не просто в спортната инфраструктура, а в бъдещето на здравието и развитието за нашите деца. Искам да изкажа специална благодарност на правителството на Република България, на районния съвет Тараклия, на асоциация Арбом, както и на всички партньори и реализатори, които повярваха в този проект. Важна придобивка за това училище, който е единствено училище в район, който няма спортна зала. С тази съвременна площадка учениците ще могат да се тренират, да развиват сила, издържливост и спортивен дух. Изказвам благодарност към Република България в лицето на вице-президент госпожа Илияна Йотова, към посолството на Република България в лицето на госпожа Мая Добрева, както и към Асоциацията за подкрепа на спортни инициативи АСИК в лицето на господин Пламен Миланов. Благодарим ви за подкрепа на инициативи, които насърчват образованието и здравословието, начин на живот сред децата и младежите в район Тараклия. Ние сме извънредно щастливи, че толкова бързо този проект оживя пред нас. Малко от началото бях даже скептична. Проектът е на стойност 111 хиляди лева, от които Българското външно министерство финансира 70 хиляди лева, районния съвет 30 хиляди и господин Пламен Миланов 10 хиляди. В случая не е важно сумата кой колко дава. Важно е, че работим заедно и важно е, че започнахме да правим съвместни проекти, така както и трябва да се работи. Благодарни сме на господин Дерменджи, тъй като това е трети успешен проект с районния съвет, след училището по изкуствата и след младежкия център Васил Левски. И на Пламен Миланов, без чиято помощ нямаше да можем да постигнем такива резултати. Той не само реализира успешно проекти, това е третата спортна площадка след откриването в Тараклия на 23-та година и в Паркани миналата година, но и додава свой собствен финансов ресурс.